Герес Петру се надува, бил научил се да плува, и сега навред се пери, кой с него ще се мери. Ходи и разправя смело, нека знае цяло село. Аз Петел съм хубавец, смел и опитен пловец. Чу мълвата и гасока, да го викна при потока. Хайде с тебе, братко мили, двама да премерим сили. И отидоха подир до един дълбочек вир. Докато си те умуват, как и докъде да плуват, бързо чу се новината в селото и в гората. Публика се там довлече, отблизо и далече. Наредиха се зяпачи, вълци, мечки и гризачи. Птици диви и домашни, и лисици малко страшни. Пред толкова много очи, на Петлю взе да му личи. Нещичко го притеснява, взе той да се оправдава. Ох, студена е водата, взе да ме боли главата, струва ми се, имам треска, май настинал съм нощеска. Плуването ще отложа, да не би да се изложа. После тръгна си оттам, с наведена глава от срам. Всички случката видяха, истина една разбраха. Петлю хич не е пловец, а измамник и лъжец.